Здравейте, драги зрители на Esports България, аз съм Теодор Борисов и добре дошли обратно в а, нашия YouTube канал и обратно в поредицата Headshot. Знам, че не е имало епизод от много време, обаче се завръщаме с а, един изключително специален за Esports България гост и като цяло с една много готина тема и можете да очаквате още видеа по нея в следващите няколко седмици. Разбира се, става въпрос за треньора на 500, но преди всичко, преди треньора на 500, господин Калуян Попов, е и бивш, и може би бъдещ в някакви моменти, коментатор и стример в eSports България, защото ни е правил, е, е с честа да се присъедини към нашите предавания на живо в Twitch многократно. Попе, добре е дошъл, как си? Благодаря, Тедо, добре съм. Добре заварил. Благодаря за поканата. Няма защо. Аз, а, ти, ти знаеш, че а, си ни един от любимите гости в, в Esports България. по простичката причина също, че освен, че имаш изключително а, качествено мнение, имаш огромна експертиза, която може да дадеш, знаеш как да я изкажеш, което е рядко срещано, що се отнася до, до играчи и треньори и хора свързани като цяло с а, активната сцена. Днес с теб обаче сме се а, събрали да говорим за европейският RMR. А, за тези от нашите зрители, които не знаят, мейджър, втория мейджор за годината, който ще се проведе в Шанхай, организиран от китайската компания Perfect World, започва а, след няколко седмици. В момента се играят затворените квалификации за Азия и за Америка, а, които ние няма да, да дискутираме в днешния ден. Но а, група А на Аремара започва само след няколко дни. Ние с теб ще направим и друго видео, в което ще си говорим за група Б на Аремара. Идеята тук е да си говорим за твоите очаквания, за твоите виждания, мнението ти за отборите, и като цяло кой смяташ, че ще успее да стигне до втория мейджор за годината. А, първо да те питам обаче, защото а, в момента няма как да не отделим 30 секунди. Резултатите на 500 през последните няколко седмици силно се подобряват. И това не е, не е тайна за абсолютно никой. Ние разбира се много се радваме. Остава ли ти някакво време от много напрегнатия график и календари и всичките тези официални матчове изобщо да следиш всъщност какво се случва в тия едно сцената или това ти остава някакси извън полезрението? Ми зависи дали имаме мачове по това време. Ако имаме, разбира се, много мачове в поредни, дни, къде трябва да има повече подготовка и повече антистрат за болщите. не ми остава време да го следя. Просто на края на деня поглеждам какво се е случило. Ако си, ако си легна и си пускам някои от хайлайтите просто на игрите да видя какво се е случило точно. Добре. А, преди да започнем, а, само да разясня на бързичко, дискутирано е вече, не се притеснявайте. Ще се говори за формата на 500, просто в днешния ден не сме се събрали тук за това, защото знам, че може да ми скочат, че не съм питал нищо. Но, за сега, предлагам ти вече да, да подкарваме, да започваме, защото имаме много отбори, за които да си говорим. Имаме и тирлист, който ще направим накрая, между другото, на, на предаването. Разбира се, защото трябва да сме модерни, а тир лист, са най-модерното нещо, а, което може да се направи. Така. А, се към група А. Както споменахме, група А на Аремара. Сега ще го видим тук и в, в, в дясно, всъщност вие няма да го видите, защото е на екрана, но а, група А стартира на, на 17 ноември и ще продължи до 20 ноември. Първо искам да те попитам за мнението ти относно промените в формата, тъй като за тези от нашите зрители, които не са запознати, всъщност от тази година за първи път от Европа ще излиза само по 7 отбора от всяка група на Аремара. Преди бяха по 8. Загубили сме, казвам ние, разбира се, бидейки, бидейки от Европа, както ти така и аз, загубен е едно място от а, Азия и едно място от Америка. Смяташ ли, че а, това всъщност е добра промяна като цяло за мейджора или по-скоро това още повече засилва предпоставките да не видим някои от най-добрите отбори в света да стигнат до мейджор? Аз го гледам от uh, своя гледна точка. Колкото повече слотове има Европа, толкова по-добре, защото все пак ние сме най-стакнатия регион. Mm -hmm. При нас са буквално почти всички най-добри отбори в света. Буквално. От Европа да отидеш на майчер е много трудно и много малко отбори го постигат. Mm -hmm. uh... Добре, аз, аз лично, между другото, аз си го дискутирах това нещо, обаче си го говорих с представител на азиатската сцена, представител на американската, така че те бяха много доволни, както може да се досетиш. Аз лично смятам, че това ще даде много сериозни предпоставки за голямо количество изненади и честно казано, наистина мисля, че ще да сили престижа на, за отборите, които успеят да стигнат. Сега, това са отборите от група А. Виждаме ги в момента на екрана. Няма да прочитаме всички имена Uh, имено Имам няколко въпроси за теб, за да ни помогне това нещо да си разграфим горе-долу какво да очакваме. Първо, Добре. има ли отбори, които си изненадан да видиш тук? Юнити, Динамо Еквот и Rebels най-вероятно. Uh -huh. Това ни... са отборите, които с... мислят, че може да е спорно тяхното участие в турнира. Тоест, а... Uh, uh... Смяташ спорно тяхното участие в турнира имаш предвид, че това са отбори, които според теб не биха могли да се справят много добре, що се отнася до Аремара. Да. Добре. Окей. Okay. Значи вече, вече някакси си отговорихме на един от въпросите за, за, за тия листа. А, Имам един допълнителен въпрос. Аз някакси се надявах да успеем да го навържим с потенциално дали вярваш, че някой от тях може да, да поднесе добра изненада, тъй като в крайна сметка има и беста в едно среща. Беста в едно среща дават много сериозна предпоставка за такова нещо. Ако трябва да се абстрахираме от топ имената. А, по топ имената имам предвид. Na'Vi, Виталити, Маус, Фейс. Това са, да речем, четирите отбора, които няма нужда да дискутираме в момента. Ще си говорим за тях, като се стигне до тия листа, защото за него не е тайна, че това са може би дори четирите, без спирит, без това са четирите най-добри отбора в света в момента. Мисля, че всички можем да се съгласим за това нещо. А от всички да. останали отбори, кои вярваш, че са може би тияр две съставите, които биха могли да изненадат приятно и защо? Мисля, че първия е Немига. Mm -hmm. Ние наскоро ги срещнахме и това, много, това беше много труден матч за нас. Наистина. Те ни биха даже 13 на 0 и това беше една тежка загуба от тях. Обаче, мисля, че те са способни от това да изненадат и даже да се класират удобно. Не да им е трудно, но примерно от... да се класират 3 на 1 графата. Mm -hmm. Примерно. А какво би казал, че ги прави толкова опасен отбор? Да речем сега, ако имаме зрител, който гледа, вижда името, не мига и не може да се сети изобщо, не знае кои са играчите в отбора, какво прави не мига толкова опасен отбор и какво те навежда на мисълта, че могат да се класират, освен разбира се факта, че наскоро сте имали от 500 труден марш срещу тях. Еми, те са много динамичен отбор. Те, в смисъл, намират ти слабото място и много добре го експлоатират, защото имат mm -hmm. много добри еймари. Mm -hmm. И не ги е страх от битки, те искат да се бият с теб и като уме да ги печелят тия дуели, да те изненадват, да ти нагледат и това просто ги прави много неудобен опонент. Също са и много млад отбор, обаче, ако трябва да бъдем честни. А, Зантър и Зуей, които са двете големи звезди, са изключително млади. Зуей е само на 17 години, ако не се лъжа, беше на 16, когато го привлякоха. А, Зантър е на около 20, дори капитана Лиар е само на, на, на 21-2 години, доколкото си спомням. Вярваш ли, че а, може това да окаже, обаче някакво негативно влияние имайки предвид, че те всъщност нямат най-големия опит да играят лан турнири като отбор. Същност първият Лан на Зуей и единствен лан, който са играли с тази петица беше Реш Champions в, в Белград преди около месец. Еми, мисля, че лично при тях ще подейства като стимул да играят по-добре. Okay. Защото все пак. Те са започнали много добре, като спечелиха рез. Това е много хубав турнир. А, на миналите резове, които бяха онлайн и не бяха онлайн, те се представиха изключително добре на няколко mm -hmm. от тях. Спечелиха три от четирите, които играха. Да. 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 Буквално. И мисля, че за момента те само мислят за този Аремар. То всички мислят за него, но специфично за тях, според, според мен, от всичките им турнири и цялата съвкупност на всичко това, което са играли до сега, ще им дойде един хъс да отидете там да се представят добре. Окей, mm -hmm. okay. аз, аз между другото много, много, ми харесва така, защото всички неща, които ви казваш са и, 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 моето мнение и съм много съгласен, така че не ми се налага да допълвам. Добре, ти каза първия отбор, който мислиш, че може да направи приятни знада, не мига. Продължаваме нататък. Втори. Ще, ще ги, ще ги сведем <сълт> до три, ако ти е удобно. Бедбум. Бедбум ще кажа. За сега само избирам отбори, които са, от кои са ни убили, обаче и бедбум не играят зле. Mm -hmm. Вижда се, че отделят време на играта. Като играхме срещу тях, също така всички бяха от тях много on-point, много sharpshooters. Mm -hmm. И отделно аз като правях подготовката за тях, виждах, че те отделят много време на това да са отбор, който трудно да се чете. Mm -hmm. И това мисля, че ще окаже голямо внимание, особено на Ланд, където много хора се чувстват неудобно, за първ път ще отидат при някои от отборите тук и просто мисля, че те ще са другия отбор, който комфортно може да се класира. Трябва да отчетем между другото също за тези от нашите зрители, които може би не знаят, че Бетбум е отбор воден от Нафани, който разбира се беше в Клад Найн, беше в Гамбит и в Гамбит Янгстърс. Мислиш ли, че като цяло този отбор на Бетбум може да се оприличи като, като един втори шанс за някой от играчите. Защото не, не само за Нафа, но да речем за един Зорте, който, който също получава шанс за първи път да играе на чак толкова високо ниво, въпреки че на сцената от доста години, за един Сайран, който беше в Спирит, обаче беше премахнат. Виждаш ли го по този начин от този отбор на Бетбол? Еми, мисля, че да, там се събрали такива хора, които са били проблемни в другите си отбори. Mm -hmm. Те са били смятани за проблема на самия лайнап и са събрали и мисля, че добре си пасват, защото самите хора знаят а, какво е чувството, когато ти си проблема на отбора и ти си обвиняван и знаят как всъщност да се работят по-добре. И мисля, че доверието, което дават на Нафа е огромно. Той го беше казал в едно от интервю, че в този отбор каквото и да колне е уверен, че всеки ще го направи до край и не го интересува. Ако ще да им колне да на ножове, ще го направят. Какво мислиш ти, Ово, за Нафани като ингейм лидер? Между другото, защото имаше много критики лично спрямо него към края на времето му в Cloud9. Те критиките винаги идват, когато падаш. Са, да, да сме наясно. Той като един млад ингейм лидер, мисля, че има много голямо пространство за развитие. И тази критика, ако не е била правилно изказано от играчите им е буквално сипана като просто критика и обиди, вместо mm -hmm. да продят да го изградят. Мисля, че това е било проблема за него. Mm -hmm. Тоест ти като цяло харесваш стила му на игра, подхода му като ингейм лидер, по-скоро, по-скоро това ми е също интересно. Еми, аз още, когато им гледах мачовете тези дни, видях, че той разчита много на играчите си, да взимат индивидуални решения да знаят а, как, каква свобода имат в самия рунд и да имат граница в тази свобода. Да. Дали, която не могат да престъпват, за да може той да си кова мид раунд. И mm -hmm. което им се получаваше много добре. И мисля, че такъв ингейм лидер като него ще е един от ингейм лидерите на бъдещето. Защото все пак, а, ако може това правилно да го представиш на отбора си и да работи. Ти имаш само място за развитие като ингейм лидер. Да, контролирана свобода, предполагам, да. че е начина по който може да се, да се каже това нещо. И между другото си напълно прав, че това изглежда като бъдещето на ингейм лидерите. На мен ми се иска сега като трето място на отборите, които могат да изненадат. Приятно, аз ще се опитам да предогадя какво ще кажеш и да, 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 да дам мнение за един отбор, който аз лично... Uh, много много подкрепен влизайки в Аремара, който смятам, че между другото е много подобен. А uh, стилово става въпрос за Сангал. Въпреки че uh, аз лично мисля, че Сангал изглежда доста по стегнат като отбор от от Bad Boom, от гледна точка на свободата. Свобода пак се дава и като цяло мисля, че е добро обвързване на тази дискусия, която ти сега зачеркна, относно ингейм лидерите, които са малко по-активни, опитват се да дават свобода с лимит на своите играчи и самите те се опитват да бъдат много по въвлечени в взимането на, на пространство, в това да, да влизат първи на, на те сайт понякога, дори да или да влизат първи, или да остават да лъркват и някъде просто да играят, да, да взимат спейс, на цете сайт да имат малко по-добри роли. Мисля, че нещо подобно виждаме в LNZ и в състава на Сангал. На теб какво ти е мнението там? Еми, аз много не съм ги следял, обаче а, те имат, как да ти кажа, целият отбор е синхронизира много добре един с друг, mm -hmm. наистина, защото а, аз за последно ги бях гледал повече, повече се бях вдълбочил, задълбочил да в това да ги гледам. А, когато гледах техния нуби защото той беше един от най-силните Anubis на Tier 2. Да. И виждах, че целият отбор е много синхронизиран. Всеки mm -hmm. знае, че какво трябва да направи в самата игра и каква му е ролята. Mm -hmm. И на те сайт и на ЦТ-сайт. Аз главно исках да видя какво се случва при тях на ЦТ и не видях нищо специално. Обаче просто видях, че играчите във всеки момент от рунда знаят какво се изисква от тях на тяхната позиция. Ако са в disadvantage, ако са в advantage, по информация, просто реакциите им бяха много добри. Тоест, все пълно, изключително ефикасно и просто не се правят излишни да. грешки и движения. Да. Окей. Okay. Има ли друг отбор, трети от твоя страна, който би вкарал като потенциална приятна изненада, или можем да продължим натам? Еми, не знам дали е много изненада, обаче мисля, че САО ще са един от отборите, които се класират. Окей. Okay. И. Тя какво просто... ще кажеш за ситуацията с мените на треньора, защото а, се разделиха с Бери много наскоро, с Арус Долс, който беше един от най-добрите им играчи. Сега играят, сега взеха Голден пък като треньор. Така че и там има много промени. Еми, не знам защо бяха направени тези промени. Мисля, че са някакви вътрешни конфликти, сигурно, защото отбора вървеше много добре. <сълт> и от лицето на Бери са останаха претендент за тир отбор. Да. Класираха се на много хубави турнири, стигнаха плейофите на други. И просто да се случи е така изведнъж не ми правеше много логика. И затова мисля, че се е случило нещо вътре в отбора, което да накара а, да сменят коуча. Добре. И един от най-добрите си играчи да се бенчне. Най-добрите ми играчи. Уху. Но и наскоро ги следях. Те дори да са загубили един от най-добрите си играчи. Неговото попълнение също добре се правя. И пак играят много добре като отбор. Най-вече това го забелязах при тях, при нюк, това е една от най-силната им карта на тях. Да. Те предпочитат постоянно да се я пикват, ако им се остави отворена, срещу който е. Не ги интересува. <сълът> дали дали стира едно отбор, дали тир 50. Това ако го оставиш срещу тях, ще го пикнат. <сълт> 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 И при тях самата карта виждаш колко. Колко големи знания и познания имат по нея, когато се случи нещо мидраунд. Mm -hmm. Целият отбор знае как да реагира. Тоест, целият отбор. Да, това ще е да кажа, че гордо се предпокрива с това, което си говорихме за Сангавицате сайда на NUB, да речем. Да, обаче нюк е много по-труден мап за реакция и затова да. целият отбор да знае как да реагира при дадена информация. Mm -hmm. Защото на нюк имаш информация от другата част на картата, следиш ютилити, имаш много малко utility, с което мога да направиш нещо и след това мидрант то ти свършва и трябва да измислиш нещо друго. А те са отбор, които mm -hmm. много добре са адаптирали, просто спрямо тези фактори да реагират добре. Дори, mm -hmm. а, дори да стане трейд някъде на мапа, целият отбор вече знае какви са му опциите и какъв е правилният плей да се направи. Mm -hmm. А това е много трудно на юг от българска гледна точка, бих казал. <laughs> Мисля, че от, от българска гледна точка, хайде да не си говорим за антиекота. Ам, добре, мисля, че, мисля, че с, а, с а, тази графа сме, сме готови. Преди да минем към тирлиста, защото няма как да не кажем по нещо за, за най-добрите за най и големи имена в, а, в евента. Има ли от всичките тези четири отбора. Преди да те питам, защото индивидуално ще те питам за, за някои състави, обаче това ще бъде след мъничко. От най-големите отбори има ли някой, който смяташ, че е прекалено колеблив и има възможност да бъде... Защото ние казваме три отбора, които могат да бъдат приятната изненада, обаче за да може да се освободи място за тях, трябва да има и неприятна изненада от някои от топ отборите. Нали? Трябва някой да се издъни. Кои топ отбори вярваш, че има най-голям шанс да не успеят да продължат и защо? Колкото и голям фен да съм на Фейс и Кериган, те винаги имат проблем на този аремар. Никога не излизат, излизат с чисто 3-0. На какво смяташ, че се дължи това? Еми... Те бяха говорили в много интервюта, че... Атмосферата се разваля, че нямат време да се подготвят, че нещо се случва в сървъра. Мисля, че просто какво се случва на момента в сървъра, не могат да се адаптират към него. Mm -hmm. И То... мисля, че най-вече от атмосферата. Да. От отборната от атмосфера. Робс беше казал, че ако атмосферата е добра при тях, могат бият всеки. Но ако не е добра, мога паднат от всеки. Тоест вярваш, че просто при Фейс изключително много зависи как ще им потръгнат нещата? Да. И най-вече как самите хора ще реагират на тях. Mm -hmm. Чисто емоционално. Добре. Ами в първия си матч Фейс ще играе срещу Cloud9. И аз имам точно два специфични въпроса, които искам да те питам за отделни отбори и отделни личности преди да навлезем към тия листа, които мисля, че ще интересуват и всички наши зрители. Първия, какво по дяволите се случва с cloud и как е възможно отбор с такива играчи да не прави абсолютно нищо? Те да ме и отговора на това, защото Просто ще покажа една има добри екрана, играчи. Защото, да. за да могат хората да си го визуализира. Става въпрос за отбор с Акзайл, който беше част от отбора на Cloud9 Gambit, Gambit Youngsters, който проби. Беше по едно време, може би, най-добрият отбор в света. Говорихме си вече за Нафани. А, Широ също беше в този отбор, който в момента е в Астралис. Астралис Спирит, простете. Акзайл по едно време беше сочен за един от най-добрите райфали в играта. Имаш Бумич, който със сигурност е един от най-добрите руски ингейм лидери за последните няколко години. Спечели мейджор в Стокхолм с Симпъл и Нави. Имаш Перфекто, който не е в състава, така че за него не, не, не си говорим за жалост. Имаш Хеви Год, който е един от най-големите таланти на световния CS от гледна точка на райфали през последните две години най-вероятно. Имаш Айси, който е млад и механически изключително надарен снайперист. Имаш Интерс, който има целия опит на света и също е бил съотборник с Агзайл. Моля те, кажи ни какво става там. Защо не се получават нещата? Има ли шанс да видим нещо по-добро откладна най накрая? Еми, аз пак ще повторя. Нямам представа какво се случва при тях. Наистина самите играчи, като ги погледнеш черно на бяло, си мислиш, че това ще е тир-2 отбор, който е, ще ходи на тир едно евенти и ще се пробва да пробива. Mm -hmm. А те не са показали нищо такова те буквално а просто .е. през, падат през надолу през и надолу в тиер листа. Те не трябва да бъдат тир едно, защото през моята призма, аз като гледам игращите си представям, че това трябва да бъде отбор, който да играе тиер едно евенти постоянно. Ми, аз мисля, че са по-скоро тир 2 на върха, където отиват на тир, едно 1 евенти. Ага, т.е. това, което се казва да. тир 1 и половина напоследък. Да, да. Но просто не мога да си отговоря на въпроса какво се случва там, наистина. Добре. Ами, това беше, това беше въпрос, по който се надявах, между другото, да можем да кажем малко повече, защото мисля, че това е една от най-големите загадки на, на модерния Counter-Strike, така да се каже. В момента как Cloud9 е толкова слаб отбор. А, други... Ние да не забравяме също, че на аремарите слабите отбори изненадват. Сега не се случва, едно, другото, почти всеки път се случва. Аз съм, аз и... съм огромен фен на Heavy God и не го отписвам тотално Heavy God да си изиграе турнира на кариерата и просто някакси да успеят да минат към мейджора. Съгласен съм. Heavy God е наистина е много добър играч. Онлайн, мисля, че помня като то го гледах края на CS, този човек не можеше да го спреш mm -hmm. никъде. Но на One имаше по-слаб перформанс, но мисля, че това го е надживял. Добра. Откакто играе с по-големи имена и в по-големи органи организации. Добре, а, мисля, че можем да преминем към последния въпрос преди тирлиста. В тирлиста, разбира се, ще си говорим за нави, за Виталити, за Маус и така нататък фейс вече споменахме. Последното нещо, което искам да те пита преди да влезем в тирлиста, какво мислиш, за ето този господин, чието ник, че тук още маркирах. Става въпрос за Simple, който се завърна да към професионалния Counter-Strike изигра Thunder Pick, игра. ESL Challenger а, също а, Катовице преди, преди, няколко седмици. И в двата случая обаче Falcons загуби. Ти имаш е ли възможността да гледаш мачовете на Falcons и, и, да прецениш дали според теб Simple все още може да бъде един от най-добрите играчи? Вярваш ли, че Simple все още може да се завърне и да бъде Simple? Еми, то си зависи от него, но в, от моя гледна точка, наистина, той може да си е симпл. Просто се беше отчаял на края на CS:GO с идването на CS2 uh -huh. просто беше напълно различна игра. И много от хората много трудно се адаптираха към нея. Мисля, че той просто го преживя по тежко. Обаче от гледането от техните мачове той пак е в добра форма, но uh -huh. не е в тази форма, която беше в CS:GO. А вярваш И ли, мисля... че това е просто въпрос на време, защото не е играл официални мачове от много време? Еми, това е въпрос на отдаденост от негова страна. Той ако иска да се завърне на това ниво, то ще се вижда в мачовете му. Mm -hmm. Защото а, в началото той беше много шейки. Още първата си карта не се представи добре, но след това ги смаза на втората, втората си. И просто трябва да намери това консистентно ниво. И то mm -hmm. си зависи само от него като играч и индивидуалното му ниво, защото той е умен играч. Mm -hmm. И не веднъж е показал, че е един от топ-3 в света. А вярваш ли, вярваш ли, че Falcons като цяло има потенциал да направи каквото и да е на този RMR? Защото ако трябва да бъдем... А, напълно честни. Всеки, всеки в момента знае, че този, тази петица на Фалкънс няма да се задържи след края на сезона. Най-малкото, защото никой ще дойде, може да има и други промени в, в отбора на Фалкънс. Защото се, сега, в крайна сметка, колкото и да, да, да се развали атмосферата, това е отбор, който разполага с Напи, това е отбор, който разполага с Меджиск, с Дюпри, с Мален, с Зоник като коуч. Не очакваме ли малко повече от това, което, което се вижда? Мислиш ли, че има някакъв шанс Фалкънс да някакси си да са успели да намерят правилната формула за да могат поне да стигнат на мейджора. Еми в най скорошните им интервюта и е участия по турнирите. Те споделяха, че всъщност участват в тези турнири, защото е хубаво да участват, обаче главната им подготовка е просто за аремара. Това е цялото им внимание за сега, другото е просто участия. Mm -hmm. И мисля, че те могат да изненадат, обаче не за пръв път дисапоинтват. Разочарова всички около тях. Но другия фактор, който мисля, че може да повлияе позитивно на отбора, е, че то вече смените са пред, а, предприяти. Mm -hmm. Всеки знае, целият свят знае за тях. Да. И според мен на някои от играчите, които знаят, че няма да ги има след време, им пада един камък от сърцето, от сърцето, защото знаят, че каква е ме съдбата. И сега ще си кажат, аз ще играя моята игра, ще се надъхам, трябва да се представя добре, ако загубим какво толкова. Mm -hmm. Тоест мислиш, че това просто ще отнеме от напрежението, тъй като те по една или друга форма вече са наясно с бъдещето на своята кариера и единствено биха могли всъщност да, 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 да оползотворят това време оставащо им с Фалка с да. цел да си помогнат за в бъдеще. Да, просто да направят добро впечатление на турнира. Абсолютно. Добре. Ами, мисля, че най-важните най неща, които исках да, да поговорим за тази група и персонално за отборите, изключвайки, разбира се, Нави, Виталити и Мал, защото там нещата сега ще ги говорим в тирлиста и ще ми дадеш мнение в момента. А, мисля, че можем да преминаваме към втората част и заключителна част от, от нашия разговор, която е именно тирлиста. Сега, тук имаме пет категории. Имаме 100% в Шанхай, където. Uh, ми се иска да, да поставим всъщност само два отбора, защото че има само два 3-0 отбора. Uh, така че само за нея ще ти дам лимит. За другите категории няма да ти дам лимит. Просто защото искам да направиш избор между тези три отбора, които вече казахме и един да го оставиш извън тази класация. Та имаме 100% в Шанхай, имаме би трябвало да се класират, където разбира се попадат отбори, кое, uh, където той е близко до ума, uh, които Очакваме да минат на може би 90-85%. Има някакъв минимален шанс да не успеят да стигнат, но като цяло би било разочарование, ако не, не го направят. Имаме по един много класически по българен начин Sometimes Win, Sometimes Win, за да покажем малко а, уважение към, към една от легендите на българския футбол. А, това значи буквално 50 на 50. Имаме с молитви може, което означава, разбира се, че отбора има. Сравнително малък шанс би трябвало. Възможно е да се класира, но не е вероятно. Ако се случи а, чудо, ако отбора играе просто възможно най-добрия си Counter-Strike, то тогава той би могъл да стигне напред. И имаме Quid в конзолата, което мисля, че всички разбират. Това означава, че вярваш, че има абсолютно 0% шанс този отбор да продължи напред. Така. Сега, като обяснихме вече всички категории, ти си имал вече малко време да си помислиш. Ние си поговорихме за някои от отборите, което също предполагам ти е помогнало да си изградиш някакво мнение. Предлагам ти да започнем от дъното, след това от върха и след това да пълваме по средата. Така че започваме с които конзолата. по конзолата. Попе, кои са отборите, които нямат шанс? Никакъв. И на моя е квот мога да ги сважа директно. Unity и Rebels. Мисля, че бих помислил, че ако се изправят един срещу друг самите отбори, само тогава ще получат победа, mm -hmm. но иначе според мен ще отпаднат 0-3. Добре, окей, okay. това са трите отбора, които не... на които не даваме чак толкова много кредит. Аз ми се иска да отворя една малка скобичка, че що се отнася до Юнити, аз бях много впечатлен между другото от Майки, който е един от талантите на Юнити, който в момента трябва и за OG. Въпросът е, че той трябвайки за OG, всъщност не знам колко време е имал да се подготвя с Unity за този RMR, защото доколкото знам той ще играе с тях и след това ще, ще се върне към OG. Така че аз, ако Майки беше част от Unity за постоянно и за подготовката, между другото бих ги сложил в... с молитви може. Бих, бих си помислил, че биха могли да направят някаква изненада, но при тези обстоятелства съм напълно съгласен. Добре, това са трите отбора на дъното. 100% в Шанхай. Сега, на мен ми е ясно, че ще кажеш... Да, добре, че го направи. <laughs> че ще кажеш ето така. Обаче, ти наложих в момента забрана за повече от два отбора. Така че, кои са двата отбора, които ще отидат 100% в Шанхай и защо? И кой е отбора, който ще слезе в би трябва да се класира и защо? А, мисля, че първият отбор, който на 100% ще се класира е Нави. Okay. Последните си турнири те са споделили, че са взели малко време за почивка, не са отишли с Голяма подготовка с, гей... с геймплановете на Blade и затова имаха толкова нестандартни за тях резултати. Разочароващи най-вече. Но в тези интервюта също казаха, че всичко е с цел за мейджа да може да се класират без проблем. М -м -м. И мисля, че те са един отбор, който е 100%. Другият отбор, който мисля, че са 100%, е просто Vitality. Окей. Okay. Нищо, че съм фен на Фейс, просто ще сложа Виталите там, защото просто знаем кой е Зайло, честно. Той на тези евенти се гаври с лошите, просто прави живота на негови отбор много по-лесен. Казано да, да, го, да преобразуваме малко това изречение, той просто, що се отнася до дори най-добрите отбори в света, може да се забавлява в сервера. Еми, показва го да. постоянно. Да. Добре. И според теб това ще бъде абсолютно достатъчно. Заключваме 100% в Шанхай, Нави и Виталити, което означава, че Маус изпада. Добре. А сега идва контра въпроса. Маус с какво отстъпва на Нави и на Виталити? Защо не Маус? Мисля, че Маус имаха добри резултати. Mm -hmm. Обаче са все още много млади. И не мисля, че имат същия опит, като примерно хората, които стоят зад Нави и хората, които стоят в Виталити. Окей. Okay. И това мисля, че ги спира от това да са 100% в Шанхай и да отстъпят на тези два отбора, защото аз пак мисля, че Маус бих се класирали на 100%, но просто с правилата, които ти ми наложи, трябва да ги сложа под Нави и под Виталити. Да. А, еми, няма, няма, пък да е. Няма да е толкова забавно, ако можеш просто да сложиш най-големите отбори 100% в Шанхай. Няма да имаме причина да си говорим за тях, защото всички знаем колко са добри. Добре. А, така и така сме подкарали, би трябвало да се класират. Кои са останалите отбори, които за теб би било нелогично да не успеят да минат, дори и да загубят някой друг матч, дори и да стане сравнително близко. Такива, които просто и гледаш и си казваш, окей, те би трябвало играят Counter-Strike, който заслужава да бъде на Major. И мисля, че един от тях е Фейсбан, със сигурност. Другия отбор, който мисля, че ще бъде е Немига. Окей, okay. слагаме ги сравнително височко. Да. И тук сега трябва да предприема някакво решение. Не забравяй, Ако... че има само 7 отбора, които се класират. Тоест, да, знам. в момента сме изредили 5. Тоест ти остават два отбора, които би трябвало да се класират. Това не значи, че от Sometimes Win, Sometimes lose, нали, от 50 на 50 графата някой не може да се класира. То това е идеята. Обаче, да, да, да аз ти предлагам при би трябва да се класира да сложим още максимум един отбор, за да оставим едно място за някой от 50 на 50 графата. Да, да, да. Аз точно за това <coughs> се чудя и мисля даже да сложим Falcons в Sometime Win, Sometime Loon. Тоест 50 на 50, да. Да. Осъзнах, че много, много, много ми беше забавно първи един път, два пъти като го казах, само че вече може да му викаме 50 на 50. Добре. После може да го едитнеш. Няма да го едитвам, така ще си седи. Добре. Другият отбор, който мисля, че ще се класира, са точно Сал. Тоест, тя ги слагаме, би да трябвало да, да се класират. Да. Okay? да. А, отбор до Falcons бих сложил Фанатик. Не, не за Фанатик. Блеймев, Body in Game Leader, Наук сега като именно, снайпер. Именно. Самия състав играят малко по-слабо с новите си играчи, обаче самия състав могат да се класират за турнира способни са и мисля, че за тях също това е главната цел, наистина. Mm -hmm. Само този турнир. А, друг отбор, който бих сложил са Бетбум, разбира се. Тях само, че би трябвало да се косират или 50 на 50? 50 на 50. Окей. Okay. Добре, сега идва сложната част. Сега мисля, че става по-трудно. Клауд ще ги сложим в с молитви, може. Просто oh. заради скорочната им игра, наистина. Добра. При тях трябва да се случи или чудо, или буквално да се играли толкова слабо за сега, с целта да изненадат всички на мейджора. Mm -hmm. Но нали, да не влизаме в такива спекулации. Okay. Пъл... Сангал ще ги сложим в 50 на 50. Добре. Заради просто цялостното представяне на отбора мисля, че геймър легион ще ги сложим с молитви, може. Добре. Просто не съм видял това, което искам от състава, който беше преди и състава, който отиде на... се представя толкова добре на последния CSGO Major. Да, в Париж, когато стигнаха в финал. Трябва да кажем да. Ми, че няма нито един играч, който всъщност е все още в отбора от тогава, само от треньора Аш. Да. Те спро да пресъздадат имиджа на онзи отбор, обаче е много трудно. М -м. И мисля, Добре. че синър ще ги сложим просто в 50, на 50 графата. А, и тоест... мисля, че така точно. Окей, okay. трябва да кажем между другото за някои от нашите зрители, които не знаят, че в Синарс си играе Оскар, който беше в Маус преди години. И Оскар точно на квалификацията за Аремара беше един от най-добрите играчи. Има ли си шанса да го погледаш малко? Ние даже играхме срещу него и имахме шанса и да преживеем това, което може да причини на лошите. Той срещу нас имаше много добра игра. Но ние тогава просто бяхме много натоварени с различни игри, различни лиги, матчове, всичко просто ни влияеше много. Но той имаше много добро представяне срещу нас. И затова мисля, че самия отбор се върна на това място, където Оскар може да се покаже като добър играч. Нищо, че е един от най-възрастните играчи на сцената. Да. Той просто показва, че. Нали, възрастта е само число за него. Абсолютно, абсолютно съм съгласен. Е, доволни ли сме с, с този лист. Е, Някакви е, последни промени сега, като го гледаш? Ребелс би ги сложил още по-надолу, но няма друга графа за тях. <laughs> Просто чакай, защото чакай. Е от, някои от играчите им са ми противни. Чакай, опа... А... Ще, ще направим специално за Ребъл с една графа. Хоп. Крайна сметка, най-важното е да си доволен. Ето, така всичко вече е наред ли? Така е супер, наистина. <laughs> Добре. Окей. <Okay>. Uh, <laughs> мисля, че, мисля, че с, uh, с това можем да сложим вече точка на, на разговора си, тъй като ние с теб даже се разбирахме, че ще е доста по-кратко видеото, отколкото всъщност се оказа, обаче. Знаеш, че винаги, като, като ми дадеш човек, който може да ми говори интересни неща за CS, имам какво да питам и ни се проточи разговора. Все пак, благодаря ти изключително много за това, че се присъедини а, да, към мен да обсъдим група на Аремара. На мен лично ми беше много интересно, надявам се и на те да ти е било забавно. И а, ще се видим за група Б. Благодаря, Тедо, благодаря за поканата и разбира се, харесвайте видеото, Гайс. Добре, ами, а, благодаря на абсолютно всеки един от вас, който гледа, надявам се, както мнението, а, както моето мнение за, а, за отборите в Аремара, така и мнението на а, нашия голям приятел и, разбира се, гост в днешния епизод по да ви е, да ви е харесало. Надявам се, че ви е било интересно да гледате видеото, надявам се, разбира се, че ще следите също и eSports България по време на европейския RMR, тъй като ние ще се погрежим да не изпуснете абсолютно нищо от това, което се случва в Шанхай и да не изпуснете, разбира се, списъка с отборите, които ще финализират своето участие за втория Counter-Strike 2 Major за годината. Аз съм Теодор Борисов, с мен беше Калиян Попов, вие бяхте с канала на eSports България. Благодаря ви, че гледахте Headshot. Бъдете здрави и ще се видим отново много-много скоро. Чао-чао!